Лиза, косатия джатона, курва в терна криза. Писна ми от педали, искаш трак с мен, аз искам женски вокали. Немате храна за класа, ама тук си ги мери, па ти си слагаш газа. Бегло тука малка пишка, предвези турчин, аз съм упълченец на шипка. Шанс на тия батали, копале, ме не знам от крайни квартали. Как те знаят, меки малки педали. Шесто класници и по-надолу, бегил тука, че звънна на Лен Симеонов. Шивам педофил, аз съм дистанционно, защото спирам ти целия фил. И те убивам с рима, спри да лъжиш майка си, че си спрял с хероина. Заливате лавина, нема ти помогна, даже бати 10 снегорина. Защото си е бати фейка, а IQ-то ти е колкото на кино брейка. Окей, окей, окей. Много добре, психопате. Имаш 60 секунди, знаеш какво правиш. Наша, ти си. Ще ме пиеш, ако си го купил. Твоята овча кожа ще е закачал в овча купил. Дигаме нивото, столично, сори бло, ама ще ми правиш горикол. Сега искам с рима да те покаря. Дошъл съм за главата на крана, ама излезна и цака педала. Идва на батъл и му пръска манала. Съм сменлин, бате, майче си във фензиш. И от тебе банък срамни мъжки. Ти са тия печи, нямаш ли ни мъжки? Идва във фензиша. Дошъл е с бяла тениска, гърнете, питам се батъла как е с бяла тениска, защото ще го правим по как е. Батъл няма да ти давам аванс, дошъл си с тениска на ванса, ми сяшате концета, ръце като сурета, аз го правя си, той си вади кухлета. Нали така бе бич, и често тука ще ти правим паметник, защото знаеш, че излиза ти Филип. Окей, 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 пак ще знаеш, че няма как то да не купирам. Ти съм по-тежко от знаците в Киев. Много ще те бие цялото ти някъде, тук ще го скрият. Окей, окей, много добре. Извинки Перуа Силви за двамата. А сега вие извинките за един от двамата. Тилка, ти си. Много добър батъл, много шум с Динсита. Много шум, много високо топка от дамата. Много, много ми се иска да ви видя на нашето място тук след това бата. Не, ама слава. Ами... Фокото, аз си трябва Хикс. Трябвам. Хикс. Значи от Атила има Хикс. Лош. Бате, заувещи се да ни дадем Хикс и да ги слушаме пак, разбираш ли? Хикс! Е, какво? Е, не ли? Вие искате ли Хикс? Е, не бате публиката им се гледа шоу. Що ми се гледа шоу? Затова са дошли. Кой беше пръв минерето? Сега ти си пръв. Да, бате, ти си знаеш какво правиш на каша. Налага се да те бутна в гроба. След това бата лева бутна кома. Бате, влизаш и си на копчета, ползва анални топчета. Бате, искаш ли да пушим на сред, всеки знае, че ум на високо не расте. Бате, знам, че се напиваш с айдери. Стига да лега ни да права сайфер за аутсайдери. Тука ще го убия, влиза тука, бате, респект за Атила. Щото бате, доста е шамо, тука влиза. Това е трябва, те ни искаш, служи си риза, бате, влиза тука. Вата седи в легена. Бате, на мен си бен. Майче, рапираш като Венц и Венц. Ако си мисли, че ти би служи си лещи, секта ся в момента права лещи. Айде, келе, спри! Идам, че си на Венц, ти си шибарите очи и се служи на обратно. Бате им остава. Окей, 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 окей. Ти си MLK, 60 секунди. Йоу,
мира и цакото пред фурмата ти ще уривира. Това е тежка гамбра, имаш тук нападели, просто те фарма. Окей, окей, окей. Знам, че е много както като си е микрофона, така трябва. Извините, много силно и за двамата изроди. Сега обаче ще дам първо ход на вас. Искам тези, които са за психопата, да извикат сега. Тези, които са за МЛК, да извикат сега. Публиката, едно и друго имаме за МЛК. А ти да ти си. МЛК е шампиона на батъл от миналия път. И всеки, който е бил тук, си спомня това, което той направи. И точно защото знам колко зъл може да бъде на майка ми, си струва, че това не беше достатъчно за мен. При него имаше много повече пънчове, които бяха по-интересни, по-въздействащи и самочувствието, с което влезе на шампиона от миналия батъл, беше впечатляващо за мен. Моя глас е за психопата. Едно на едно! Лошка! Решаващия клас, бати! Копале, решаващия клас, ти ми е два пуртата Ленина, си извиня. Значи, аз искам да се прибера вкъщи, брато, да съм казал нещо, което примерно на него не му дава 500 лева и на него му дава, бати, те ще ме гонят цял живот. Аз трябва да кажа, не бе, аз ще кажа хикс, брат. Извиняш? Е, ти какво искаш? Не, аз нищо не искам. Ти си покрани тук. Добре, ще кажа, окей, искате ли да бъда наистина откровен? Само да ме зобър, ще бъда откровен. Ще ви кажа, че наистина той ме изтекне малко повече, разбираш? Бата, заклявам се. Ще ти кажа то, защото той е супер зъл, наистина. Бата, нямам думи. Обаче по-простички рими, по-прости финали. Неговите пънчове бяха по-сериозни, Копале. И така. Обаче са хората, братле, си казват момчето. Значи, много уважение за двамата. Напред продължава психопата! Значи, МЛК! Ако моето мнение е важно, макар че не е важно, той би още първия рун. Психопата! Респект за МЛК, едно от най-добрите.